В студиото при мен вече е Мартин Малинов, експерт по киберсигурност в SoulCyber. Здравейте! Здравейте! Благодаря за поканата. Много се радвам, че сте наш гост днес. Господин Малинов, през последните няколко дни сме свидетели на атаки към българските училища. Но въпросът тук е, от какво естество са тези заплахи? Кибератаки ли са това? Ами така, не знам защо, откакто започнаха тези атаки, всъщност се лансират по медиите като хакерски заплахи, инциденти и проблеми с киберсигурността. Като всъщност на практика това е просто едно имейл съобщение, което на практика може да бъде изпратено от когото и да било. Не е нужно да е сериозна организация отзад. Всеки може да си направи един безплатен имейл адрес и да започне да пуска подобни съобщения. И тук не говорим за някакъв пробив в защитите и в киберсигурността на държавната администрация или на училищата, защото такъв имейл няма как да бъде предотвратен да влезе по принцип и не е редно според мен, защото ако има реална заплаха някой път, то няма да бъде отразена. Така че това по-скоро е един опит за сяване на страх в обществото, без да има някаква вече, нали, по-сериозна техническа насоченост в гледна точка на киберсигурността. А защо навсякъде чуваме, че има проблем с киберсигурността? Това знак за какво е? Кой не може да оцени по веригата всъщност каква е заплахата? Ами, проблем с киберсигурността със сигурност има. Въпросът е, че последните години поне започна да се прави нещо в държавната администрация, свързано с този проблем. Сега има още доста мерки, които трябва да се предприемат, но е положителен знак, че има някакви действия вече, които са предприети и те продължават. Сега това вече е работа на службите по-скоро да оценят конкретно заплахата, да намерят извършителите и да се види, нали, какви са били подбудите, освен сяването на страх. Каква е оценката? Ви казвате, че има вече подобрение в киберзащитата в образователната система. Може ли да дадете някаква оценка на какво ниво е тя и на къде трябва да върви? Да, ами подобряват се нещата, както споменах. Има още накъде да се работи. Доста от училищата използват по-стари системи, по-стари операционни системи. Използват някакви сървъри, които са спрени от поддръжка от преди 10-ти години, например. Така че има накъде да се работи, но е хубаво, че през последните няколко години започнаха да се приемат по-сериозни мерки. Така че положителен знак това. Колко е уязвима българската образователна система на кибератаки? Ами уязвима е доколкото е всяка една друга държавна администрация. Защото нещата трябва да се спуснат от там и да се предприемат мерки и да бъде зададено, за да има някакви действия в тази насока. Така че може би една идея по-уязвима от другите държавни институции, тъй като е на по-заден план към момента, спрямо по-критичните такива, които трябва да бъдат защитени своевременно. Какви биха били последиците от една хакерска заплаха по образователната система? Последиците, част от последиците, въпреки че това не е хакерска заплаха, в момента ги виждаме до някъде. Спира се училищната дейност вече няколко дни, стотици училища не могат да обучават учениците, което всъщност води и до това, че родителите трябва да дойдат да приберат своите ученици и съответно те губят някакви часове от работното си място. Нали? Има някакви отражения върху цялата екосистема, но по-конкретно към киберзаплаха може да се възпрепятства единствено дейността на училището. Нищо по-сериозно. Какви са последиците от хибридните заплахи в България? Има ли вече, може ли да направим някаква оценка какво е състоянието у нас? Състоянието е, че през последните месеци зачетиха такъв подобен тип атаки. Знаете и с спирането на някои вебсайтове и с отново на държавните администрации. Положителното на това цялото нещо, ако има нещо такова, е, че всъщност ни кара да обърнем по-голямо внимание на киберсигурността в държавната администрация, така че да се предприемат мерки. Така че предпочитам да го погледна от положителната част е, че започва да се правят все по-усилено някакви неща в тази насока, така че да се минимализират за бъдеще тези атаки. Само инвестиции ли са необходими, за да се подобри киберсигурността и големи инвестиции ли трябва да се направят? Ами инвестицията трябва да е толкова голяма, колкото всъщност е ценна информацията, която искаме да защитим. Нали? Ако информацията струва хикс пари, съответно трябва да предприемем поне толкова инвестиция в
защита, нейната защита. От друга страна, е хубаво, че отново казвам, се предприемат такива мерки и в крайна сметка това нещо изисква време. А освен инвестиции от финансова гледна точка, трябва да се инвестира в обучение на служителите, които са в държавната администрация, тъй като човешкият фактор в киберсигурността е изключително важен. Няма значение какви системи и софтуери и защити слагаме на приложено ниво и на системно ниво, ако човешкият фактор не е най-важното нещо. Колко би струвала защитата на държавната администрация? Да, това отново е пряко свързано с това информацията колко струва. Mm-hmm. Нещата са право пропорционални и ние трябва да ги защитаваме по този начин. Сега, точна конкретна цифра е много трудно да се сложи, но със сигурност трябва да се инвестират немалка сума пари, както и може би по-трудоемкото и времеемкото ще бъде обучението на служителите. Достатъчно често ли се прави оценка на риска и всъщност колко често трябва да се прави, защото след атаката, която имаше срещу Български пощи, ние направихме поредица от разговори. Всъщност това, което експертите споменаха в нашето студио, е, че най-важна е превенцията. Извадихме ли си поуките от това нещо и вече прави ли се достатъчно често оценка на риск? Ами така, добрите практики са да се прави най-малко два пъти годишно подобна оценка на риска. Сега, това не е публична администрация за държавните администрации, а колко често се прави такъв тип оценка. Надяваме се само, че наистина хората, които имат отношение по тази връзка в държавата, си взели поука и са започнали да правят такъв тип оценки доста по-често. Самите оценки няма да помогнат с това да се предотврати такава атака. Трябват реални действия, трябва превенция, както вие казахте, трябва да се имплементират системи и защити и отново въпросното обучение. По какъв начин бизнесът може да си сътрудничи както с държавната администрация, така и с училищата, за да може да се повиши киберсигурността, защитите, дори чисто информационно да се повиши знанието на работещите в тези институции? Да. Ами, бизнесът има много какво да направи за държавната администрация и би било много полезно, ако двете неща започнат да работят заедно. Тъй като в бизнеса са експертите, хората с съзнанията и опита, който са натрупали през годините. Съответно, има много идеи и мерки, които могат да се предприемат в гледна точка да се подсигурят и училищата, и цялата държавна администрация. Но процесът там е малко по-сложен от гледна точка, когато е, за разлика, когато се комуникират два бизнеса помежду си да се извърши такъв тип оценка. Нека да поговорим и за ролята на изкуствения интелект в киберсигурността. Да го погледнем от два ъгъла. Единият е ролята в помощ на киберсигурността. Всъщност, става ли все по-важен изкуствения интелект? Ами да. През последните месеци, може половин година, изключително много нашумя изкуствения интелект по света. Разработиха се много сериозни модели, които към този момент, нали, не сме виждали и не сме знаели, че въобще се работи по такова нещо. В киберсигурността започва да навлиза и да кажем, че малко е изпреварило този бум, но тепърва започва да се разработват продукти в тази насока, които целта им е да защитят бизнесите с такъв тип софтуери и знания и механизми. А може ли да се погледне и от ъгъла на това, че изкуственият интелект може да служи и за зловредни намеси? Да, разбира се. Двете неща винаги върват ръка за ръка. Всяка една иновация, която е била за добро, от хакерите може да бъде интерпретирана и да се използва по друг начин. Но важното е, че все пак се развиват изключително много продукти, както и ние в момента развиваме Kikimora.io със собствен изкуствен интелект, който разработваме, като идеята е, че ще помагаме на компаниите всъщност да открият своите проблеми и да се справят с тях и да ги приоритизират много по-бързо, като по този начин спестяват време, пари и се защитават от хакерски атаки преди те да се случили всъщност превенцията, за която ние говорихме малко по-рано. Разкажете ни малко повече за проектите на SoulCyber. Вече споменахте намесата на изкуствения интелект в един от вашите продукти. Как ще се развиват те? Да, ами развиват се страхотно към момента. Разработваме въпросния продукт Kikimora, като неговата идея да помогне на
компаниите да се справят със своите уязвимости много по-бързо, тъй като те обработват огромен обем от информация. Там вече се насочва и изкуственият интелект, като той ще приоритизира за тях и ще им показва само най-критичните уязвимости, върху които трябва да се съсредоточат поглед към момента, така че те ще могат да се защитят своевременно и преди да стане късно. Към Запад ли се ориентирате за разпространяването на кикимора и всъщност наложи ли се той на българския пазар? На българския пазар така започваме да го налагаме. Вече погледът отива на Запад, както вие казахте. Да, като там размерите и мащабите са изключително много по-различни, отколкото на българския пазар. Трябва и доста по-голяма инвестиция, отколкото тук, разбира се. Но така сме уверени и продължаваме да работим, така че ще успеем да го наложим на западния пазар. Много ви благодаря за този разговор и за вашето участие днес. И аз благодаря. Мартин Малинов, експерта по киберсигурност в SoulCyber.